Аз съм ли? Здравейте, аз съм Михаила и с мен днеска е Акан. Казвай знака Про, бе. Добре, знака Про. Прякора му. Не, прякора ми канала ми се казва така. Добре. И днес ще снимаме. Чакам да спусне сървъра. За да играем на телефон. Так му да видите как се играе на телефон. Тоест, на телефон играят два. Не. Влезли? Не. Влязох в някакъв такъв, който е Skywars с някакъв. Той има 5 ключика, чакай сега. Skywars не знам. Така. И ние ще оцеляваме в едно село. Клипа може да е около 20 минути, не знам. Колкото време имаме. Аре, давай, види. Защо ме спална под къщата? Мен ще ме спални вътре в къщата. Аз то му убих. Той ме уби за богат човек. Ето виж, вътре в къщата съм. Аз съм в къщата. Отвори вратата и изкочи. Кангурумер. Не мога да вляза в къщата, защото се съблъскам. Много се блъскаш. Добре. Защото имам огромен скок. Да. Ти and then be Седна на крече да се опитваш да влезеш. Моля те, стига си ме убила вече, човек, ще им стане скучно на хората. Да, ма фейлваш. Нека да играем. Нека да се разбираме и да играем просто. Това е твоята къща, нали? Не бе, аз имам собствена огромна и много готина къща. Добре, аре, ела ти ще живееш и тук на мъничкото. Където искаш, ама не в моята. Ама аз нямам легло. И ти ми взе меча. Какво хранят съм ти го взел? Ами ти нямам нищо. Имам стол, не сега ще го щупя. Пази се. 64 стол. Събра. Пази се. Не ги бе нищо. Гледай се колко хора, гледайте колко бързо чупя се. Ела така двойка. Добре, чакай. Я да видим колко. Пази се, махай се. Ти, човек, ако си чака да те гледат, камерата да не отива пред тебе. Аз снимам така, че ако искаш да те гледат, няма ма предаш. Аз имам канал. И че аз си имам. Добре. На мапа. Да ти направя. Аз си снимах къщата на един клип. Дано от този клип да го гледа. Колко абоната имаш? Все още нищо. Аз имам 40 колко Аз отскоро го качих. Имам един кабел. Ти си го изпекал, бе, човек. Чакай малко, имаме ли печка? Не. Чакай, ще видим, имам ли кабелстон? Аз ще пъхна в някой час. Не бутай Не нищо. бе, само да пъхна нещо. Няма да буташ нищо, ли казвам. Ами къде да сложа този кабелстон? Колко имаш? Ами един и един такова. Значи един. На. Ама аз имам такъв готов. Сега искаш ли От няколко пете. кърпички? Кърпички, къде че кърпички? Абе. Хартия. Имаш пред. И да. Благодаря, че ме уби да махна този буклук. Замисли. Да ги вземам. Да. Браво. Ти ми даде. Ето. Така. Ще си сложа това, че мандора. Тя малко искаме да ти дам подарък. Мене. Не. Моля те да не е убийство. 1, 2, 3. Давай, 1, 2, 3. И живей, отивай да си живееш. Ако ми дадеш легло, ще мога да си живея другаде. На, чупи си го и забивай. Да, леглото тук бъгва. Ай, никаш от тога. Добре. И сега трябва да си... Не там, някъде другаде, тук е малко.
Добре, ще намеря друга голяма къща. Значи ще съм ти съседка. Съседката отстрани. Тук книжарница. Така. Някакъв ресторант. Луксван някакъв. Две някаква къща като твоята. Аз към голяма. И тази тук, която е? Да, не се тази ти пък книжарница. Има крафтинг тейбъл. Виж ли, тази е тук, бе. Чакай само да взема този крафтинг тейбъл. Че ти съмнявам се да ми дадеш. Ще ти дам. Заче си загубил. Браво. Ей, това е тук е. Ето тук. Чуй? Тус? Ей, там, да. Това е малко. Не е малко. Даже е щупена. Къде? Ето тук, бе. Sorry, my friend. Ще си обера дървото. Аз имам един кавастон човек. Заедно ли играете, бе? Да. И снимаме клип. Ама ми ще трябва да се ходим. Ама не мога да прекъсна клипа заради. Нищо ден, нали като се вкъщи пак мога да се играете. Но то трябва да с моя интернет само. Не може заедно да се случи. Стига съм чупил дома, бе. Знаеш ли какво? Не ми пука. Ще живея някъде другаде. Много съм слена. Много си зле. Сега ще търся някакъв дом. Да се направи ли? Не ми прави. Що ще ми направиш някаква барак? Ще те удара с една ръка и ще умре. Не, ще бягам с колкото мога. Намерих къща голяма колкото твоята. И има хубава градинка. Ще затворя. Има бък тук. Къде бе? Ами там. Ето. Не. Колко ти си взе? Чакай да ги преброя. Стига, бе, човек, не. Дайте с това. Мишаето още една игра и да трябва. Че павата сам ти казваш, ще дойде. Значи докато спре клип. Като няма да ни видя. Къде ме дома? Не, моля да не ми... Сега като спре и трябва да не чуя. Не, моля да не ми чупи дома, човек. Не ми кради нещата. Ама какво изобщо? Защо? Не ме оставиш да си живея. Искаш да живея сама, пък ми взе леглото. Не си ми щупил пода за Бога. На. Чао. Ето ти малко кабелстон, ако искаш дърва. Чече, бля. Тук трябва да сложиш кабелство. Тук под прозореца. Кого седня там на килимчето? Да, в момента тя прави клип. Не. Сега ли? Добре. Аз сега няма да мога да се намеря къща. Тя е близо до моята. Не чак толкова близо, ама е близо. Да ти я покажа ли? Не, мерси. Значи, майка ти почна работа. Бързо си намерила работа ти. Там. Дет си, някъде там трябва да е. Ама той тук няма твоите честа, затова това може. Всъщност работи там. Че от нея знае, не? Аз трябва да сякат първо, видните хора да се търсят. Сега ще си... Виж каква хубава градинка имам. Прасе. Трябва Аз се намеря. тук има пекарна, може тук да си печем. Или да щупим печка, или да си я Сега вземем. ще си изгуби Аз още подадох молба и на другия Аз ден ще казах, щупя се печката обадих, да си я казах, взема ала, едната, за теб е заплатиш. другата.
Тук явно са търсили работници, Аз съм защото готов. още Добре. тя Имаш ли печка? За там, нали? Ма там тогава Имам няколко спорт, кабелстон, вика, така че че трябва да това щупя вика, с пита, нормална вика, кирка. никой нищо не такова. Печката Сега изчезна. тогава му обяснявам, Явно трябва само с кирка да се чука. Стига бе, човек. Ще ми щупиш ли тая печка да я взема? Тогава не са имали Не може да нужда. щупиш и сега ще Сигурно. направя. Къде е това? Тежко ли е било? М? Работа Кой тежка има ли е? Ето кабел та. стон? Охо, ти си много надалече от... Свикнала вече почти. Така. М. Но тя се не скъпа беше разпра. Ние не сме се виждали това. Писна ми от тази вода. Но ма бай. Къде си? Тук паднах в минут. Като 4-5 дена някъде вече. Но. Ето ме това. Ще работиш, работа ще има, значи. М. Нека Ама на направи нас с не са кожата работили няколко. вече. Кой са? За Това е за мен с някаква младите, работа. как ще работим? Дай ми кирката М. песна. Песа. Колко кабелстон има? Охо, ти имаш почти целият инвентар е пълен, човек. Ти откъде идваш? Бля, телефон. Не. Изключвам се телефона. Как? Айде, Миши. Добре, това ще бъде клипа. Айде. Виждаме. Айде. Довиждане.